Тъмо Исус Христос спасява. Тя ще роди син, когато ще наречеш Исус, защото той ще спаси народа си от греховете им. Матей 1:21. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един. Който вярва в него, но да има вечен живот. Йоан 3:16. Исус му каза: Аз съм пътят, истината и животът. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Йоан 14:6. Нито в някое друго има спасение, защото няма друго име под небето, дадено на човеците, чрез което да се спасим. Деяния 4:12. Защото ви предадох преди всичко това, което също получих. Че Христос умря за нашите грехове според писанията, и че беше погребан и че възкръсна на третия ден според писанията. 1 Коринтияни 15:3-4. В когото имаме изкупление чрез Неговата кръв. Прощение на греховете според богатството на Неговата благодат. Ефесани 1:7. Има 4 истини, които трябва да разберем напълно. Първи, Бог те обича толкова много. Той иска да имаш вечен живот на небето с Него. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Йоан 3:16. Той иска да имате изобилен и смислив живот в Него. Крадецът идва не само за да открадне, да заколи и да погуби. Аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Йоан 10:10. Въпреки това много хора не изживяват смислив живот и не са сигурни дали имат вечен живот, защото втори, човекът е грешен по природата. Затова той е отделен от Бога. Всички са съгрешили, защото всички съгрешиха и са лишени от Божията слава. Римляни 3:23. Защото любовта към парите е коренът на всяко зло. 1 Тимотей 6:10. Заплатата на греха е смърт. Защото заплатата на греха е смърт. Римляни 6:23. Библията определя два вида смърт – физическа смърт. И тъй като на човеците е отредено веднъж да умрат, а след това съдът – Евреи 9:27. Духовна смърт или вечно разделение от Бога в ада. Но страшните и невярващите, и отвратителните, и убийците, и блудниците, и магьосниците, и долопоклонниците, и всички лъжци ще имат своя дял в езерото, което гори в огън и жупел, което е втората смърт. Откровение 21:8. Ако човек е отделен от Бог заради греха си, какво е решението на този проблем? Често мислим, че решенията са религия, добри дела и добри манители. Но има само едно решение от Бог. Трети, Исус Христос е единственият път към рая. Това е Божията декларация. Исус му каза: Аз съм пътят, истината и животът, никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Йоан 14:6. Плати пълното наказание за нашите грехове, защото и Христос веднъж пострада за греховете, праведният за неправедните, за да ни доведе при Бога, като беше умъртвен по плът, но съживен чрез духа. 1 Петър 3:18, в когото имаме изкупление чрез Неговата кръв,
прощение на греховете, според богатството на Неговата благодат. Ефесани 1:7. Той има обещанието за вечен живот. Който вярва в Сина, има вечен живот, а който не вярва в Сина, няма да види живот, но Божият гняв остава върху него. Йоан 3:36. Защото заплатата на греха е смърт, но Божият дар е вечен живот чрез Исус Христос. Нашия Господ. Римляни 6:23. Четвърти, трябва да вярваме в Исус Христос, за да се спасим. Нашето спасение се дължи на Божията благодат чрез вяра в Исус Христос. Защото по благодат сте спасени чрез вяра, и това не от вас. Това е дар от Бога, не от дела, за да не се похвали никой. Ефесани 2:8-9. Защото всеки, който призове името Господне, ще бъде спасен. Римляни 10:13. Молитвата на грешника. Молете се за това с вяра, Господи Саулсе. Благодаря ти много, че ме обичаш. Признавам, че съм грешник и моля за прошка. Благодаря ти за смъртта ти на кръста, погребението и възкресението, за да изплатиш за всички мои грехове. Вярвам ти като моя Господар и Спасител. Приемам вашия дар от вечен живот и ви предавам живота си. Помогни ми да изпълнявам всички твои команди и да бъда приятна в твоите погледи. Амин. Ако сте се доверили в Исус Христос, следното ви се случи, сега имате вечен живот с Бог. И това е волята на този, който ме е пратил, всеки, който види Сина и повярва в Него, да има вечен живот. И аз ще го възкреса в последния ден. Йоан 6:40. Всички ваши и грехове са платени и простени. Минало, настояще, бъдеще, но този човек, след като принесе една жертва за греховете завинаги, седна от дясната страна на Бога, Евреи 10:12. И сте ново творение в Божиите очи. Това е началото на новия ви живот. Следователно, ако някой е в Христос, той е ново създание, старото премина, ето, всичко стана ново. 2 Коринтияни 5:17. Вие станахте Божие дете, но на онези, които го приеха, той даде власт да станат Божии чада, дори на онези, които вярват в Неговото име. Йоан 1:12. Добрите дела не са начин да бъдем спасени, а доказателство или плод за нашето спасение. Защото ние сме Негово творение, създадени в Христос Исус за добри дела, които Бог отнапред е определил да ходим в тях. Ефесани 2:10. Бог да те благослови!